Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате в момента събира в Blaze PvP и ще направя ревю на сървъра. Започвам с това, че той е напълно безплатен и може да го играете без има да закупе на играта, така че ако желаете може да влизате. IP ще сложа долу в описанието и версията на която е той е от 1.8 до 1.11.2, така че няма да се тревожите, ако случайно цъкнете на някоя междинна версия, ще може да играете. Така. Това е неговият спаун, както виждате, здравейте и добре дошли в Blaze PvP, Hardcore PvP сервер. Това е неговият сайт, ще го сложа също долу в описанието, скайпа, ако имате някакви въпроси. Прочети правилата на Warp Rules, ако не искаш бан. Ако искаш достъп до екстри като колади и ITV, посети нашия сайт или Warp SMS. Ние ще разгледаме всички варпове, така че пичове, първо да разгледаме обаче спауна, понеже някои от варповете са тук. Така, тук има ITV за бедни, които обаче в момента често ще са празни. Аз обичам да си оставя бокуците тук, така че нека оставим броите алабала някакви неща. Някако желае просто да дойде да си ги открадне, така, точно моите айтеми. Запомнете реда, по който съм ги наредил, така че да може да си ги вземете някой от вас. Тук имаме информация, здравейте и добре дошли в Blaze PvP. Това е хардкор сервер, гриф рейд са позволени. За да почнете вашето развитие, да пишете Kickstart. Сега ще го напишем, ще ви даде нещо. Я да видим. Забравял съм да пиша nice. Явно това е старт кита, добре. Нека го оставим тук, да има още един чест с мои айтеми. Така, да видим кой ще ги вземе. Влизате да ги вземате. След което отдалечете се колкото може повече успявано, след което си направете скрита база в небето или под земята. Екипа ни ви пожелава приятна игра, World Border е 20 000 на 20 000. Евентът се провежда в събота и неделя или рандом през седмицата. Хаковете са строго забрани и се наказват с бан. Ако намерите бък и искате да докладвате за нещо нередно в сервера, се обърнете към членовата екипа или използвате Help OP. Така, да ви сега какво има нататък. Добре, тук като гледам има enchanting от 1 до 8 и след това има от 4 до 30 левел. Тук отново от 1 до 8. Тук има карта на спауна. Ако може, ако искате да видите спауна, може да дойдете. Лад, тук има някакво кралство. Това не знам на къде, натам ли е, не мога да се ориентирам в момента, но няма значение. Какво имаме тук? Имаме екипа, това са хелпарите, админ все още няма, оунер, още един оунер, няма админ, няма мод и още един хелпар. Така, друго какво имаме, да видим. Така, това вече май го прочетохме, ами да, сега пичаме тогава, охо, ето кой изкочи нещо, което не съм видял. Клан инфо, сървърът разполага с кланове, което е много яка опция, понеже може да си правите кланчета и да се сражавате клан на клан. Ако искате да създадете клан, може да го направите по следния начин. Освен това може да го изтриете, може да поканите играч, да кикнете играч, да напишете нещо в кланчата, заравите списъка на клановете, просто пишете клан лист, ето така. И ви излизат, ето кой е в момента на първо място, второ е така. С листе, което е яко, клан ресайн, ако искате да напусите клана, в който сте в момента. Какво пише тук? За да се... What the fuck? За да се съедините с друг клан, а именно да ги направите нещо като френдли кланчета. Трябва да напишете клан алай, ати, там тага на другия клан. За да направите друг клан враг, трябва да го направите ето така. За да видите топ клановете, пишете ето така, лидерборд и ви излизат. И за повече инфо относно клановете, просто напишете клан more info и готово. Да пичваме, това е всичко от клана, сега е време да започнем и с разглеждането на варповете. Първият варп, който ще разгледаме е варпът End. Както виждате, той изглежда доста впечатляващо. Слезте долу и скупете отвари за PvP. О, моето любимо, понеже аз не мога да си правя това, ще си ги купувам. Освен това може да си закупите ярма и глупости, ако нямате. След като напуснете тази линия, започва PvP-то. Освен това имате и дупка. Така да скочим, да видим. Една доста яка дупчица. Освен това, като гледам, няма излизане. Така че тук ще бъде просто бой до смърт и ще бъде доста жестоко. Следва Warped Jail, където хората биват заключвани поради някакви нередности, които са вършили. И освен това, виждате какво пише, ако сте посетител, трябва да използвате спауна, ако искате да се махнете, което значи, че с
опит, ако напиша LARP нещо си, няма да успея. Просто представете си, вие сте вътре, някой приятел отвънка ви маха. Ха-ха-ха-ха. Добре ушли и в LARP-а Nether. Nether се рестартира на всеки 2 седмици, затова не е препоръчително да си строите базите тук. Използвайте света главно за PvP и за събиране на ресурси. До съветя ви как е да правя спауна, особено е с тия червеничките, всеки път ги забравям как се казват. Няма значение, леле мале, чувам газ веднага, вау. И след като скочи тук, започва PvP-то. Естествено, хората са се погрижили така, че да не може веднага да се чупи, защото в някои сървъри, веднага след като излезете от спауна, всичко унищожено, но тук е запазено, което е яко, понеже ще може на спокойствие да се отдалечите. А сега това чудо започва да го обстрелва, фак. Едва LARP-ът шоп. Както виждате, имате PvP став, имате фуд, имате блокове и полшени и материали. Така, да видим. Вау, направено е доста яко. Просто погледнете колко яко е направено. Леле мале. Добре, дайте да се запътим към оръжията и нещата за битки. Освен това може да си закупите и спаунери. What the fuck? Трябва сте обаче доста богати, за да си ги позволите. Виждате, тези неща могат да се закупуват, но не могат да се продават. Я да им сега нататък какво има. Освен това са се погрижили да ви добавят и ендър чешчета тука, ако, нали, what the fuck, взех петрок от някъде. Леле мале, добре, някой си ги изпустал. Ха-ха, ще си го прибера. Така, но други материали като диаманти, просто е такива руди, може да се продават, което значи, че пари могат да се правят лесно. Предполагам, могат да се продават и обикновените блокчета, така. Я да прегледаме, о, топа блокчета тук не се продават. Вау, има определени, а, има ги, добре. Това какво е? А, материалите и блокчета, да, добре. Просто помислих, че вече съм го подминал и ги няма, но явно ги има. Ми, така като си фармите, просто погледнете колко, ох, това не се продава, кабостора, леле мале, живота ви ще се стъжни. Но, знаете, тия другите се намират лесно и тия тук глупости, така че кинти може да си правите колкото си искате. След това LARP-а с ранковете, както виждате, имате ранг VIP, имате ранг Premium, имате ранг Murder, имате ранг Legend Kingster и накрая имате екстра айтеми, така да ги прегледаме. Имате пари. Full Bradva 10 енчанта, Full Sword с 7 енчанта, Full Sword 6 енчанта без knockback и Full Luck. Имате и други екстри, които може да си ги разгледате. Освен това имате кандидатура, ако искате да станете част от екипа. И тук има за ранка YouTuber, така да видим. За да станеш ютубър, трябва да имаш 500 абоната на канала и 150 гледания на сниман тук клип. Ревю. Ако сте изпълнили изискванията ни, може да пишете на Owner Admin или на скайпа, ето този, долу в описанието. Ранкът ютубър има командите на кито и китовете на Blazed Lat, чайте, на ранг Legend без бонус кита. Добре. Освен това, ранкът YouTuber плюс е за 3000 абоната и 1000 гирания на сниман тук клип. Така че предполагам, че някои от вас без проблеми ще успеят да си вземат ранковете в този сървър. Последният LARP, който ще разгледаме, е LARP-а Trade. Тук може да си разменяте айтеми с други играчи, но пичове, препоръчва се да се снима докато трейдвате, така че ако бъдете измамени, после да докажете, че сте били измамени и съответно човекът, който го е направил, да бъде наказан, а на вас да ви бъдат върнати айтемите. Тъпичове, IP ще има долу в описанието, може да влизате, сървърът работи 24/7, така че по всяко време ще бъде отворен за вас. Това ще бъде всичко от мен, бай-бай!